тази вечер, както ви обещах, ще ви говоря много практично за това как да управляваме финансите си. През март месец говорихме 4 недели как да бъдем свободни в различни области от нашия живот. И четвъртата неделя говорихме за това как да бъдем финансово свободни. Така че ако си пропуснал тази част, спокойно, не е фатално, може да се върнеш и в нашия YouTube канал и в Facebook страницата ни да гледаш посланието от миналата неделя. А тази неделя, както ви обещах, ще ви обясня практично как да управляваме финансите си, така че да успеем, как да го правим по благогоден начин, за да можем да имаме успех в финансовата сфера, защото е много важно как управляваме финансите си. И ако смяташ, че някой твой познат има нужда да чуе това, може да му пратиш или да споделиш това излъчване в момента, което се предава на живо в нашата Facebook страница. А ако още не сте харесали нашата Facebook страница, казвам ви, за вашето спасение е нужно да я харесате. Шегувам се. Не, но харесайте нашата страница, оставете хубаво ревю с 5 звезди, защото това е много важно във Facebook, какви са отзивите на хората за твоята страница. Но тази вечер ще проповядвам за това, защото може би някой ще каже, но това не е духовно, сега за пари да говорим. Не, напротив, много е духовно. Духовно е, защото Исус много е говорил за пари. И когато четем Новия Завет, един от случаите, всъщност повечето притчи, които Исус говори, са свързани по някакъв начин с пари. И една от тези притчи беше за един богат господар, който заминава на едно пътуване, но преди това извиква свои трима слуги и им казва: поверявам ви определено богатство, което вие да управлявате. И когато се върна, ще ви искам отчет какво сте направили с него. Тоест, ще искам да видя колко добре сте управлявали това, което съм ви дал. Това е история, която Исус разказва. Днес Исус ти е подарил в ръцете възможности да изкарваш пари. Колко добре управляваш тези възможности и колко добре управляваш тези пари, които идват в твоите ръце. Така че е много важно, ако Библията говори за нещо и ние да говорим за него. И в църквата често говорим за даване и трябва да говорим за даване. Всеки път излиза тук някой отпред, за да говори за даването. Защо даваме? Защото това, което правим, искаме да има смисъл. И това е причината, поради която всяка неделя говорим за даването. За да може да има смисъл в това, което правим. Не просто защо пускам и да знам всеки път така пускаме. Не, ние искаме да разбираме защо даваме финанси. И говорим много за даване, но за съжаление не в нашата църква, но в много църкви рядко се говори за това как да управляваме парите си. Обаче ако ние управляваме парите си добре, ние няма да имаме какво да дадем. Затова е толкова важно да говорим как управляваме парите си. Ако не управляваме парите си добре, ние няма да знаем какво можем да дадем. Защото финансовия ни живот ще е пълен хаос. И се задай този въпрос, който и миналия път ви зададох. Ако ти имаш бизнес и си най-от човек, който управлява парите ти, ако той ги управлява така, както ти управляваш своите пари в момента, ще го задържиш ли на работа или ще го уволниш? Ако отидеш при своя счетоводител, имаш фирма и му кажеш, я ме кажи този месец колко пари сме изкарали, колко пари сме похарчили и каква ни е печалбата, и той ти каже, оф, не знам сега, не мога да ти кажа такива точни неща, мисля, че сме добре финансово, ще задържиш ли такъв счетоводител на работа? Или не? Или ако отидеш и му кажеш, виж, трябват ми пари за гориво. Не може, свършиха парите. Къде отидоха? Ми не знам, хръкнаха някъде. Ще го задържиш ли на работа? Разбира се, че не. И в Лука 16 глава 10 стих Исус казва, който е верен в малките неща, верен е и в големите. А който е нечестен в малките, ще бъде нечестен и в големите. Исус казва, също на друго място в Матей 25 глава, когато говори за тази притча, която ви споменах преди малко, за този господар, който поверява определено богатство или талантите на своите слуги, накрая той казва на тези, които се бяха справили добре, справи се с малкото пари, за това ще ти дам да се грижи за по-големи неща. Тоест, беше верен на малкото, което ти поверих и понеже си се доказал, сега ще ти се доверя с още повече. Исус не случайно ни казва това. И ако ние искаме Бог да ни благослови с повече пари, ние верни ли сме с това, което имаме в момента? Ако искаме повече, верни ли сме с малкото, което имаме в момента? Колко добре го управляваме? Защото всички искаме да сме благословени, обаче Бог дава на тези, които са верни. Вие бихте ли дали пари на хора, които знаете, че в момента, в който ще им дадете парите, примерно, те ще отидат и ще ги изхарчат за хазарт или за алкохол? Бихте ли дали пари на такива хора? Не. Това е причината, поради която в повече случаи, когато срещнеш просеци на улицата, нямаш много свобода да дадеш пари. Защо? Защото знаеш, че много често тези хора отиват и правят недобри неща с тези пари. Ако ние, които в сравнение с Бог, дори може да се доближим до неговия капацитет на ум,
Ако ние правим такава разлика и даваме пари само там, където се струва, мислим ли, че Бог е по-глупав от нас и да благославя хора с повече пари, когато те не са верни с тези, които имат? Така че това е много важно за нас. Той дава на верните. И къде бях стигнал? Да. Между другото, една скоба отварям тук, защото един въпрос, който много често ми задават хората, когато стане въпрос за даване на пари, е как да преценявам на кого давам заем? Нали, току-що си говорихме, че искаме да даваме на хора, за които знаем, че добре се управляват парите и се струва. Има един принцип, който смятам, че ще ви донесе голяма свобода в живота. Защото когато дадеш пари на някого, освен че парите ти са заложени, взаимоотношението ти също е заложено. Защото ако той човек не успее да ти върне парите, какво става с вашето взаимоотношение? И вашето взаимоотношение се разваля. Така че един принцип, който ние с Нори следваме е, че ако ние даваме назаем, това трябва да са пари, които сме готови да загубим. Защо? Защото когато даваш пари на някой назаем, той може да е много добър намерен спрямо теб. Обаче понякога живота е непредвиден. Нали? Непредвидим. И той може да има голямо желание да ти ги върне, обаче нещата да не му се получат така, както той очаква, и да не може да ти ги върне. И ако това са пари, на които ти си разчитал, ако това са пари за хляба ти, за сметките ти, какво става с твоя живот? Тогава твоя живот започва и той да се срива. И тогава взаимоотношението ви започва да се срива. Така че ако даваш назаем, бъди готов тези пари да ги загубиш. И ако ги загубиш, това да не разтърси живота ти. Значи, това е един хубав пример, който може да помните, когато преценявате кога да давате и кога да не давате назаем. Така, затварям скобата. Тази вечер ще ви поговоря за принципи как да управляваме парите си. На първо място, давай. Затова няма да говоря тази вечер за даването, защото миналия път достатъчно обсъдихме този въпрос. Така че първият пример е да даваме, да бъдем верни в даването си. Ако питаш, какво имаш предвид, какво трябва да давам, колко трябва да давам, върни се и слушай предната неделя, какво говорихме за даването. На второ място, спестявай. И, приятели, тези принципи, които ви давам, не съм си ги измислил аз. Аз съм се учил от Божието Слово и съм се учил от много по-мъдри и много по-богати хора от мен. Тези принципи, които ви ги давам, ги ползват богатите хора, които дори някои от тях не вярват в Бог. Но това са толкова работещи и здрави принципи, че независимо дали си вярваш или не си вярваш, това е пътя. Ако искаш да постигнеш място, в което да имаш финансово спокойствие, това е пътя, по който да тръгнеш. Това не е схема за бързо забогатяване. Ако тая вечер очаквате да чуете схема за бързо забогатяване, няма да я чуете. Всъщност, бързо забогатяване почти винаги е фатално. Има много проучвания, които показват, че хора, примерно, които печелят от лотарията, почти винаги или завършват в бедност, или се пропиват, или всякакви взаимоотношения започват да се решат, защото като спечелиш от лотарията и от всякъде почват се появяват роднини, които не си знаел, че имаш. И всеки почва да иска нещо от тебе, хората не знаят как да управляват парите си, много от тях завършват в бедност, някои от тях дори се самоубиват. Така че бързото забогатяване не е формула за успех. Знам, че всички си мислим. А ако имах повече пари, всичко ще да ми бъде наред. Нали? Обаче в повече случаи това не е отговора. Да, разбирам, че имам нужда от повече пари. И аз имам нужда от повече пари. Обаче, ако ние не изградим правилните принципи, дори когато дойдат повечето пари, те няма да ни донесат благословение, а те ще усложнят още повече живота ни. Така че, първият принцип – давай, вторият принцип – спестявай. Това е един навик, който е задължително да развиеш. Ние още от малки нашите деца започваме да ги учим да спестяват. Ти може да кажеш, аз нямам едва плащам сметките, виж, може 10 лева на месец да спестяваш, но спестявай. И какво ще постигна толкова с 10 лева? Не, че ще постигнеш толкова с 10 лева. Въпросът е да изградиш навик. Защото сега имаш възможност да спестяваш само 10 лева. Обаче после като финансовите ти възможности пораснат, ако ти имаш развит този навик, твоите спестявания ще се увеличат. И аз съм го виждал в живота на хора. Хора, които нямат този навик, могат да печелят хиляди на месец. И накрая пак са без нищо. Защо? Защото нямат културата на спестяване. Така че е много важно да спестяваме. И в притчи 21 глава 20 стих се казва: скъпоценно съкровище и масло има складирани в жилището на мъдрия, а безумният човек ги поглъща. Сега в него време не е имало пари, но те са спестявали различни ценности. Маслата са били нещо, което са били много скъпо и те са инвестирали в тях. И се казва, че тези хора, които са мъдри, имат спестено богатство, а тези, които са безумни,
каквото им дойде в ръцето, те го изхарчват. Те го дават за нещо. Тоест Библията казва, че ако ти не спестяваш, ти си неразумен. За какво трябва да спестяваме? Първо, трябва да спестяваме пари за така наречените черни дни. Трябва да имаме пари за черни дни. Тоест, с колко лева живееш на месец? И сега може би повечето от вас ще кажете, не знам точно. След малко ще поговорим и за това. Но ако ти живееш с определена сума на месец, трябва да имаш спестявания, достатъчно спестявания, с които да можеш да живееш от 3 до 6 месеца. Защо? Защото отново, живота е непредвидим. И обикновено живота изненадва неподготвените. Какво става, ако утре си загубиш работата? Трябва да имаш пари, с които да продължиш да живееш. То, защото като загубиш работата, приходите спират, обаче сметките продължават, кредита продължава. Нали? Никой не каза, сега нямаш работа, добре, айде, няма да плаща сметки за ток, няма да плаща за вода. Не, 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 всичко си върви. И ако си загубиш работа, какво правиш? Трябва да имаш, айде, ако не е 6 месеца, но 3 месеца, да имаш пари, с които да живееш, защото за тези 3 месеца имаш време да се отърсиш, да се ориентираш, да си намериш работа. И обикновено, или какво става, ако изведнъж се разболееш, ти трябват пари за лечение? Трябва да имаш някакви спестени пари. И не знам защо така действа, но закона почти винаги изненадва неподготвените, нали? Закона на Мърфи. Когато човек е подготвен, това му носи мир. И дори живота да го изненада, ти имаш някаква защитна мрежа. И някои хора казват, ама аз вярвам, че Бог ще се погрижи за мен. И те смятат, че да спестяваш било липса на вяра в Бог. Приятели, това е върха на безумието. Да спестяваш не е липса на доверие в Бог. Да не спестяваш е безотговорност и непокорство към Бог. Защото Библията ясно ни показва, че ние трябва да поемем отговорност за нашето финансово състояние. И притчи, книгата изпълнена с мъдрости, ни казва, че разумния е този, който спестява, който има заделено нещо. А неразумният е той, който няма нищо. Живее, пръска, харчи, дали, наслаждаваш на живота, обаче на края на месеца. Всъщност, повечето хора, истината е, че повечето хора живеят от заплата до заплата. Нали? И накрая, като ти останат малко дни, като нямаш пари, се чудиш откъде да вземеш, как да нагласиш, откъде да вземеш назаем. Това аз не мога да си представя да живея в такъв стрес. Аз не съм израснал в такава култура. И затова, когато видя хора да живеят по този начин, ми е непонятно. Така че, когато си мислиш, че да спестяваш е недоверие към Бог, означава, че имаш сбъркана представа за Божията помощ. Никъде в Библията не пише, че мога да бъда безотговорен. Никъде в Библията не пише, че няма никога да си изгубя работата, че няма да се разболея. Нямаме такива обещания. Но Бог ни е направил отговорни, когато апостол Павел пише за това, той казва, който не се грижи за прехраната си, е по-лоши от безверник. Така че Бог е поставил нас да бъдем отговорни за финансовото си състояние. И второ, за какво спестяваме? Спестяваме, за да си купуваме неща, които са ни необходими в брой, а не да теглим кредити. Когато плащаш брой, нещо се случва. Казват, учените са направили такова проучване, че когато плащаш с банкноти, това активира една част на мозъка, която те кара да изпитваш някаква като че ли болка, че се разделяш с парите си. Докато като плащаш с кредитна карта, това не се активира. И затова бизнесът знае и затова иска да те насърча да използваш кредитни карти. Защото като използваш кредитна карта, губиш понятие колко пари харчиш и си склонен да харчиш повече. Обаче, като плащаш с картата, ти просто е там пъхаш в някъде или без контакта и си я взимаш обратно. Не се разделяш с нищо. Нали? Това е подсъзнателно. Обаче, когато платиш с банкнота, ти се разделяш с тая банкнота. Така че чисто психологическо има някакво такова въздействие. Сега света върви така, че скоро може и да не плащаме изобщо с банкноти. Особено в Западна Европа почти никой в брой не плаща. Всеки плаща с карти. Но дори да плащаш с карти, плащай с дебетната си карта, с парите, които имаш събрани в твоята сметка, а не да теглиш кредити. Защо? Защото когато плащаш в брой за това, което купуваш, плащаш по-малко, отколкото толкова купуваш на лизинг. Лизинга винаги оскъпява. Лизинга винаги е въпрос на риск. И вижте, всъщност, това е една голяма заблуда, защото хората казват, да, обаче ако аз си купя на лизинг, аз го имам веднага. То ми трябва веднага. Обаче, приятели, не е така, защото всъщност това е въпрос на мислене и трябва само да превъртим веднъж мисленето и всичко става абсолютно идентично. Ето какво имам предвид. Ако днес искаш да си купиш кола, обаче нямаш парите, и казваш, тегля кредит, теглиш кредит, купуваш си колата, имаш сега, и в продължение на примерно една година ти трябва да внасяш вноски по примерно 400 лева на месец, за да изплатиш този кредит. Примерно казвам, измислям си го, не знам въобще дали е реално.
Какво означава това? Че тази една година, докато ти изплащаш по 400 лева, ти не можеш да си купиш нищо друго на лизинг, защото няма да можеш да си плащаш по-големите вноски, нали така? Което означава, че ако искаш да си купиш след това телевизор на лизинг, трябва да изчакаш една година, за да си изплатиш този кредит и тогава да си купиш телевизор. Какво означава, че за второто нещо, което искаш да си купиш, трябва да изчакаш една година. Това, което аз ти казвам е, преди да си купиш първото нещо, изчака една година. Събери ги тези пари и след една година си купуваш колата не на лизинг, а си я купуваш с твои пари, които си събрал. Първо, няма да плащаш оскъпяването на лизинга и второ, няма да се подлагаш на риск. Тази кола става твоя, защото какво става, като си купиш кола на лизинг и изведнъж загубиш работа си? Откъде ще си плащам вноските, нали? Веднага започва напрежението. Тоест цялата работа е да завъртим нещата веднъж. Веднъж, ако изчакаш една година и събереш тези пари, примерно, купуваш си колата и след това искаш да си купиш телевизор. Какво правиш? Ми трябва да изчакаш още една година, примерно, или още половин година да събереш за телевизор. Това е идеята, да започнем да мислим по този начин. И казвам ви, културата не иска да мислим по този начин. Културата иска да сме роби на имането, на нещата. Трябва да го имам сега. Що трябва да го имаш сега? Какво ще стане, ако го нямаш сега? Какво ще стане, ако изчакаш половин година? Какво ще стане, ако изчакаш една година? Живот ти ще свърши ли? Значи нека ти кажа какво ще стане, ако изчакаш една година. Ще имаш спокойствие. А спокойствието е безценно, защото номер едно на всички заболявания е стреса. Приятели, този живот е достатъчно пълен със стрес. За какво ви е повече стрес? И затова да говорим да имаме финансов мир, финансово спокойствие. И затова говорим тези принципи. Така, на трето място, живей с останалото. Как да живееш останалото? За целта трябва да си направиш бюджет и трябва да си направиш отчет, за което ще говорим обаче най-накрая, така че това само го споменавам и накрая ще се върнем и ще ви покажем практично с Нори как ние си правим отчет, как може вие да си правите отчет и бюджет, как може да си подредите финансовия свят, защото това са трите главни стъпки, за да успеем финансово. Давай, спестявай и живей с останалото. Давай, спестявай и живей с останалото. Тоест имаш определен процент, който даваш, определен процент, който спестяваш и другите останали пари трябва да имаш схема, стратегия, метод, система, с която да ги управляваш добре. Номер 4 е един много важен принцип. Трябва да се научим да живеем с по-малко, отколкото изкарваме. Отново, Притчи 21:20, повтарям този стих. Скъпоценно съкровище има слойма в жилището на мъдрие, а безумният човек поглъща всичко. Тоест, когато похарчваш всичко, което изкарваш и живееш с точно толкова, с колкото изкарваш, Библията казва, че си неразумен. А в днешния свят вече хората живеят и с повече, отколкото изкарват. Как? С кредити. Докато в един момент тези кредити не ги залеят и тогава се чуят какво да правим. Господи, моля ти се, идвате тук и се молим за вас и търсим начин да помогнем. При което си казвам, всъщност този проблем е много преодолим. Този проблем можело изобщо да не се създава, ако ние сме си управлявали живота и парите както трябва. И затова Божието Слово не иска да изпадаме там. И затова ни казва Божието Слово, че не трябва да поглъщаме всичко, а трябва да живеем с по-малко, отколкото изкарваме. И разбира се, сега, ако взимаш някакви много малко пари и живееш с мизерна заплата, си казваш, къде по-надолу от това? Ами ако това е твоето положение, тогава означава, че трябва да си намериш работа, която ти носи повече пари. Ако ще кажеш, аз не съм квалифициран, ми трябва да помислиш как да си вдигнеш квалификацията. И приятели, затова ви насърчавам, не бъдете роби на такъв вид мислене, на страх. Особено в днешно време имате възможност да си търсите различни работни места. Ако не сте удовлетворени от мястото, на което сте и от заплащането, което имате, търсете други места. Има работа в България в момента. Да, знам, че не, винаги искаме още. Винаги искаме още. Не казвам, че заплатите са перфектни, но казвам, че има работа в България и може да си намерите по-добра работа. А ако кажеш ми, не мога да си намеря по-добра работа, ами тогава виж какво можеш да научиш като умения, които ще ти помогнат да си намериш работа, която е по-добре платена. Ако кажеш, не, то е много трудно, тогава трябва да живееш в състоянието, в което си. Разбирате ли, няма магическа формула. Нещата са прости, обаче просто не са лесни за изпълнение. Ако искаш повече, трябва да дадеш повече, трябва да се напънеш повече, трябва да учиш повече, трябва да търсиш повече. Затова Божието Слово казва, Исус казва, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, трябва да си инициативен, хлопайте, т.е. като не се отваря една врата, хлопай, търси възможност, бутай се там, където никой друг не смее да се бута, прави нещо, натискай, за да успееш в живота си. Докъде бях стигнал? Да.
Това е по този принцип. И на, пето място, ей, това е един принцип, за който много ще ви насърчавам. Отървете се от дълговете. Първо, изобщо не влизайте в дългове. Изобщо не влизайте в дългове, или ако в момента имате дългове, отървете се от дълговете. Защо? Ще ви кажа какво казва Библията след малко, но много богати хора, милионери, които съм слушал, милиардери, които съм слушал за това как да успееш финансово, те казват, че най-прекият път на финансовия успех започва от това на първо място да се отървем от дълговете. Даже четох едно проучване преди време от между 400 от най-богатите хора в света и те са казвали, че изискване номер едно да станеш богат е на първо място да нямаш дългове. Тогава, това го казват най-богатите хора в света, а не твой беден братовчет, който развива всякакви финансови теории. Това е което богатите хора казват. Тоест, това дори не е моя идея. Притчи 22 глава 7 стих казва: който взема на заем е роб на заемодателя. Когато взимаш на заем кредити, ти ставаш роб. Защо? Защото всеки месец имаш вноска. Което означава, че ако вноската ти е 200 лева и заплатата ти е 1000, в момента в който заплатата ти влезе в банковата сметка, тия 200 лева веднага изхвърчат. Те не са твои. Тези 200 лева не са твои. Ти ставаш веднага роб на този, от който си взел дълг. Ти нямаш свободата да кажеш какво ще правиш тези 200 лева. Тези 200 лева автоматично заминават да покрият твоя дълг. И сега да отбележа, като казвам какво казва Библията, това не означава, че ако взимаш кредити, няма да си спасен. Не говорим за това. Днес просто казваме какво казва Библията, какво казват богатите хора. Споделям ви принципите, които ние сме приложили в живота си и прилагаме с Нори. И виждаме, че работят. И ви предизвиквам, ако не ми вярвате, заровете се в Библията и ми намерете един стих, който пише, че Бог благославя хората си чрез дългове. Че Бог благославя хората си чрез взимане на заеми. Такъв стих аз не съм намерил. Ако някой намери, моля ви, покажете му го, но съм почти сигурен, че няма такъв стих. Всъщност, навсякъде, където четем за взимане на дългове, той е в негативен контекст. И от финансова гледна точка, от гледна точка на взаимоотношенията, когато не дължиш на никого нищо, ти нямаш други господари. Нямаш други господари. Защо? Защото този, който взима е на заем, е роб на този, който му дава. Когато имаш дългове, е много трудно да си щедър. Много е трудно да спестяваш. Защо? Защото вместо тия 200 лева да ги спестиш, ти трябва да ги даваш за вноска. Много е трудно да си пълноценен в семейството, защото постоянно мислиш и това те занимава. Откъде ще взема следващия месец да си платя вноската? Ще имам ли достатъчно да си платя кредита? Защото ако не си платя кредита, тогава почват идват съдебни изпълнители и не знам си какво и става лошо. Тоест, твой господар ти диша във врата. Така не можеш да живееш финансово спокойно. Да нямаш дългове е да си свободен. Наистина има голяма свобода в това. Може би единственият разумен дълг, който аз лично съм съгласен хората да взимат и смятам, че е разумно, е когато става въпрос за жилище. Но отново трябва да се подходи много разумно. Идеята е следната. Вместо да даваш пари за жилище под наем и да плащаш наем, ако можеш да вземеш кредит, чието вноски са толкова големи или по-малки, отколкото е един наем, има логика в това да си закупиш по такъв начин жилище, защото вместо да плащаш наем, който изчезва, ти плащаш вноски и с времето този апартамент или тази къща става твоя. Обаче, за да се случи това, се прави последния начин. Първо се връщаме на принципа, че трябва да спестяваме. Тоест, когато започнеш в твоя съзнателен живот, тинейджери, слушайте ме много внимателно, защото вие може да успеете. Вие имате шанса да успеете. Още от сега почвате да спестявате. Баба ви дава 20 лева, спестявате от нея 20 лева. Вие си решавате колко да спестявате. Не дейте да ходите само да си купувате дрешки от мола. Спестявайте! И в съзнателния си живот, работният си живот, спестявайте. И идва един момент, в който натрупвате определена сума пари. И ако, примерно, искате да си купите апартамент за 60 хиляди, ако сте спестили 25 хиляди лева, или ако ще кажа, това е много... Но знаете ли, това е абсолютно постижимо, когато си системен и когато години наред ти спестяваш. Можеш да го направиш. Има и друго нещо, което съм завлязал. Когато човек започне да живее с такава култура, Бог започва да го благославя. Идват пари, които си не си предвидил, и ако ти имаш културата да спестяваш, нямаш да кажеш: о, дойдоха ми допълнително 1000 лева, сега ще отида на почивка, отивам в магазина. Не, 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 ти веднага кажеш: трак за спестявания. Защо? Защото имаш културата. И така се трупа богатство, приятели. В момента, в който всъщност изплатиш дълговете, тогава имаш възможност да натрупаш богатство.
Защото това, което си хвърлял за дългове, в един момент тия пари може да почнеш да ги слагаш в спестявания. И така се натрупва богатство. И като натрупаш тия пари, в един момент теглиш един заем, не за 60 хиляди, а теглиш заем, примерно за 30 хиляди. И тогава вноската ти е много по-малка. Обаче, дори знаете ли какво ще ви пожелая? Особено вие младите. Да сте толкова успешни в тая култура, че когато дойде време да си купувате жилище, да имате да го купите в брой. И, приятели, знам, че много от нещата, които говорим тази вечер, никой не живее по този начин. Но ние с Нори се харесахме една сентенция, която сме си я прегърнали, и тя е следната. Живей така, както никой не живее, за да можеш след време да живееш така, както никой не живее. Така че знам, че никой, повечето хора ще кажат, какви са тия глупости, аз се наслаждавам на живота, в мола, дрешки, пътувания, направи това, онова, нали, и живей си живота. И после почват работа и ох, трябва да теглят дългове, теглят и ни големи кредити, хващат ги за гужата и цял живот. Той да платя, онова да платя, няма пари, няма пари. Ама дама, то не се почва сега да видиш кое как да направиш, а от началото, когато започнеш по правилния начин, и ако си подредиш нещата по Божия начин, след време, когато твоите връзници са изплезили език и не могат да си поемат дъх, защото са се набълбукали с не знам си какви дългове от всякъде, ти тогава ще си свободен. И хората ще гледат и ще кажат, о, той е много богат, виж го, той няма кредити. Той си изплатил къщата, апартамента, купил си е в брой, смятай колко пари има. Не, приятелю, защото, знаете ли, финансовата независимост и свобода не се определя от това колко неща имаш, а с колко пари разполагаш. Защото знаете ли, че много от хората, които гледате с хубавите коли, с хубавите апартаменти, всичко това са кредити. Което означава, че в момента, в който кранчето, ако спре и нещо се обърка, което се случва, всичко това го загубват, защото то не е тяхно. И те живеят в това напрежение постоянно. А когато ти си изградил културата да спестяваш, да трупаш богатство, да плащаш с пари, които си събрал, всичко, което ти придобиваш, е твое. И ако в един момент си загубиш работа, няма да кажеш вноските за къщата, вноските за колата, вноски са за GSM-а, за телефона, за телевизора, нали? Не, ти си свободен тогава. Та, ето принципите как да се отървете от дълговете много бързичко. Ако в момента имаш дългове, трябва да намериш и да изградиш схема, по която да се отървеш по възможно най-бързия начин от тях. Отърви се от твоите дългове по най-бързия начин, което означава, че си изграждаш една такава схема. И отново, предизвиквам ви в момента да живеете така, както никой не живее, за да можете обаче след време да живеете така, както никой не живее. Ако имаш дългове, означава, че всички почивки спират. Всички хорения по ресторанти и кафета спират. Ама моите приятели ще ме гледат странно. Не ме интересуват твоите бедни приятели, които са затънали в дългове, какво мислят. Ти искаш да живееш различен живот. Вижте, ако искате да живеете както света живее и както те ходят под натиска на тия дългове, тогава не правете нищо от това, което ви говоря тая вечер. Но ако искате да живеете така, както никой друг не живее, трябва да направите това, което никой друг не прави. Затова в следващите 2 или 3 години решавате, спирам всички тези неща и насочвам, фокусирам се. Това става като прицелна точка за мене. Аз трябва да изплатя тия дългове. Това е най-бързият начин да достигнете до финансова свобода и да започнете да трупате богатство. Иначе, ако не направим това, никога няма да натрупаме богатство. Разбирате ли? Всъщност това, което се получава цял живот, ти си лъган да взимаш неща, да купуваш дългове след дългове, да плащаш носки и накрая се пенсионираш с една мизерна пенсия и си кажеш, оле мале, държавата не се погрижи за мен. Приятел, държавата няма да се погрижи за тебе. Ти трябва да се погрижиш за себе си. Бог е вложил на тебе отговорността да се погрижиш за себе си. Така че, трябва да се фокусираш. Какво правиш? На първо място започваш и изплащаш най-малкия дълг, който имаш. Примерно, да кажем, имаш 3 кредита. 2 кредита, които плащаш по 200 лева на месец и 1 кредит, който имаш 100 лева на месец. Което означава, че се захващаш и по най-бързия начин изплащаш най-малкия кредит. Този, който е за 100 лева на месец. Нали? Защо? Защото първо, когато изплатиш един кредит бързо, това те вдъхновява, че си постигнал нещо. И второ, когато изплатиш този малък кредит, вноската ти вече няма да е 500 лева на месец, а ще е 400 лева на месец. Тоест, ако до сега си имал възможност да изплащаш по 500 лева, в един момент вноската ти става 400 лева. Обаче тогава няма да кажеш, оле, имам 100 лева свободни, сега ще живея по-хубаво. Не, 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 не. Когато вноската ти става 400 лева, тогава тези 100 лева ги слагаш към втория кредит.
И вместо да плащаш по 200 лева към този кредит на месец, ще плащаш по 300 лева на месец към този кредит. За да го изплатиш по-бързо. Когато изплатиш втория кредит, ще остане само един кредит, за който ще имаш да плащаш по 200 лева на месец. Тогава не аз си кажеш, о, имам 300 лева свободни, сега ще ги си живея. Не, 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 не. Тия 300 лева ги слагаш към първия кредит и вече няма да плащаш 200 лева на месец за него, ще плащаш по 500 лева на месец за него. Което означава, че ще го изплатиш два пъти и половина по-бързо. Ей, така се изплащат по най-бързия начин кредите. Също, използвай всички други допълнителни пари, бонуси, увеличения, 13-та заплата, за да връщаш дългове. Не да се кажеш, ох, сега ще ми дойде 13-та заплата и гледай какво ще направя, нали, в магазина. Не, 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 не. Всяко нещо, което дойде, всеки непредвиден приход, връщаш по най-бързия начин. Също, има ли нещо в къщата си, в къщата ти или което притежаваш, което можеш да продадеш в момента? Ома, ти какви неща говориш, дали? Това са крайни неща. Приятелю, искаш ли да живееш така, както никой не живее? Това означава, че трябва да направиш неща, които никой друг не прави. Разбирате ли колко антикултурно е това, което говорим? Света ти казва, взимай повече. Не, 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 на тебе ти трябва. Нищо, че нямаш пари. Взими дълг, взимай, взимай. Пък ние ти казвам, не, не, пускай неща, пускай, за да си свободен, пускай. Нали говорихме, че искаме да живеем в финансова свобода. Не искаме притежанията да ни държат, искаме да сме свободни хора. Живота на свобода е най-хубавото нещо. Знаете ли колко ми е хубаво, че си карам колко годишна ми е колата? 16 годишната си кола, обаче нямам дългове по нея. Докато хубаво, ти си караш Мерцедеса, последен модел, обаче вноските всеки ден се идват, и ти плащаш, хубаво, обаче аз имам свобода. Не, че не харесвам скъпите Мерцедеси, обаче знаете ли какво харесвам повече? Мира и свободата. Това го харесвам много повече. И ако живеем по този начин, ако идеята ти един ден е да бъдеш богат, пак ще стигнеш до там. Повярвай ми, ако следваш това и започваш, примерно, бизнес и така нататък, ако следваш тези принципи, пак ще стигнеш до това място. Обаче тогава няма да си богат от кредити, тогава ще си богат, защото наистина си натрупал богатство. И всичко, което имаш, ще е твое и ще си спокоен. Това е, което Бог иска за нас. Така че фокусирай се на това. Обаче преди да започнеш да изплащаш тези дългове, се погрежи да си спестиш парите за черни дни. И отново, това не са мои измислици. В момента ви говоря принципи, които съм научил от милионери, на които хората отиват и им плащат стотици, понякога хиляди за такива консултации. В момента това, което ви казвам, хората плащат сума пари, за да може някой консултант да дойде да им каже как да си оправят финансовите проблеми. Така че вие го получавате безплатно. Може да ме почерпите после на една вечеря. Лепка, добре, благодаря за оценяването. Така, какво става обаче, когато изплатиш дълговете си? Оле, искам да дигнеш една голяма парти, но не да накупиш скъпа храна, с една прясно студена вода. Но направете нещо, с което да празнувате. Но представи си, че си имал 500 лева вноски на месец. Тогава не казваш, ей, се вече 500 лева на месец, да и какво ще направиш с тях. Не, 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 не. Сега е момента, в който почваш да трупаш богатство. Разбираш ли всъщност какъв актив имаш тогава в ръцете си? Нямаш дългове, обаче си свикнал да плащаш от 500 лева на месец, сега тези пари почваш да ги спестяваш. Разбираш ли, че за една година ти можеш да спестиш 6000 лева? Ти някога виждал ли си с толкова пари, ако си затълнал в дългове и не си имал културата за спестяване? Не, ти такива пари в ръцете си никога не си виждал. И ти имаш потенциала за една година да спестиш толкова пари. И сега, оттам нататък, ако стигнеш до това положение и започнеш да натрупваш пари и да спестяваш, там е една вече друга категория, друго ниво, на което няма да говорим тази вечер, защото и не смятам, че съм специалист, но там е вече как да си инвестираш тези пари, за да може тези пари да не се обезценяват, а тези пари да ти трупат активи. Но разбирате ли, че няма как да говорим за тези неща и да стигнем до това, докато не почнем с простите неща в нашия живот и в финансовата сфера, с това да се отървем от дълговете, да сме верни на Бог да даваме, да спестяваме, да си организираме финансите, за което ще говорим. Така че, живей така, както никой не живее, за да можеш след време да живееш така, както никой не живее. Ама това означава, че тая година няма да отиде на море. И какво от това? И какво като не отидеш на море? Живот ти ли ще свърши? Освен това, довериш се на Бог. Може някой приятел един ден да ти се обади да каже, айде с мене на море да отидеш за един ден. Приятели, спокойно, особено ако по-младите, нали, по-възрастните, повече има тая култура, за която говорим, но по-младите, не се притеснявайте, спокойно. Направете го това за 2-3-4 години, може да си преобърнете финансовия свят и след това ще имате пари да отидете на почивки, на които не сте си мечтали, че може да отидете. Обаче това няма да ви смаже финансово, а тогава ще имате свободата да го направите.
Или, да, но приятелите ми се позволяват да излизат на вечер по ресторанти, да ходят по почивки. Така и повечето от тях са затънали в дългове. Отново, ако искате техния живот, правете го по техния начин. Та, накрая искаме с Нори да ви покажем. Нори, ще излезеш ли напред? Къде си? А, чудесно. Излезе на точния момент. Така, искаме да ви покажем как с Нори си правим бюджет. И самия Исус ни казва, когато започваме да строим къща, да си направим добре сметката, да планираме добре, да не би да се окаже, че по средата на строежа виждаме, че нямаме ресурси, да кажем, ми свършиха парите. И да станем за присмех. Това са думи на Исус. Между другото, това го виждаме навсякъде из България, нали? Почна ли някакъв хотел, груп строеж, край, секнали парите. Притча 27 глава 23 стих казва: внимавай да не познаваш състоянието на стадата си и грижи се за добитъка си. Какво означава това? В него време отново не е имало пари, богатството се измервало в това колко добитък имаш, колко храна имаш в хамбарите си. Обаче тук се казва: бъди винаги в състояние да знаеш колко животни имаш, колко храна имаш, т.е. какво богатство имаш. Което означава, че трябва да си водиш отчет. Какво имаш, какво нямаш, какво си дал, какво си взел. Да, и Нори пристигна. Притча 27 глава 12 стих казва: благоразумният предвижда злото и се укрива, а неразумните вървят напред и страдат. Което означава, че когато си умен, ти предвиждаш предварително, планираш, за да не те изненада живота. А пък неразумните вървят напред и така, бе, живей ден да ден, каквото стане, и тогава живота ги обезглавява. Така че когато започнеш месеца, планирай. Иначе, както хората и ти така ще почнеш да казваш, ми свършиха парите. И тогава хората ще започнат да говорят за тебе. Ето ги тия християни, те не могат да се оправят парите. Всеки ден, всеки месец взимат на заем, защото не им стигат парите. Те са като всички други. Или, дадох му под найема, той всеки път закъснява с найема. Нали? Каква слава носим на Господа? Или, аз веднъж му дадох на заем, той вече 3 години по-късно още не ми е върнал парите. Ние като християни може да си позволим да бъдем такива представители на Бог. Ние трябва да имаме друга репутация. Хората в света живеят по този начин, обаче ние трябва да сме различни и затова трябва да си направим план. И сега ще ви запознаем с два термина, тези, които не знаете. Единият термин е бюджет, другият термин е отчет. Каква е разликата между двете? Отчета е написано къде отива всеки лев. Тоест, дадох за храна 20 лева, после за сметки платих 200 лева. После за гориво платих 50 лева. И това си го отбелязваш и винаги, когато отвориш, виждаш къде са ти отишли парите. И това ще ви благослови, особено вас семейство, защото никога няма да имате повече споровите. Ти изхарчи парите. Не, вярно е, ти харчиш парите. Да, ти като влезеш в магазина, знаеш какво правиш. Не. Защото когато кажем къде отидоха парите, нека отворим отчета и виждаме. Ето тук са отишли и избягваме този спор. Разбирате ли, че много проблемите ни понякога са лесно да решим с такива практични методи. А бюджета е още преди да започне месеца, ти да си планираш за какво ще дадеш пари. Примерно, предварително си казваш, този месец ще дам 400 лева за храна. И след това в месеца се стараеш да стоиш в тези рамки от тези 400 лева и да не харчиш повече. Или този месец ще дам 80 лева за гориво. И ти знаеш, толкова имам за гориво, което означава толкова километра и повече от тези километри не трябва да изминавам. Трябва да се научим да живеем с това, което имаме. Ако кажеш, ми е достатъчно, тогава трябва да увеличиш прихода си. Приходът е един от най-мощните финансови инструменти в живота. Това е което ще ти помогне да натрупаш богатство. Така че трябва да имаш добър приход и трябва да управляваш това, което влиза в джоба ти добре. Значи, ако имаш добър приход, а не го управляваш добре, ще се провалиш. Ако нямаш добър приход, обаче се опитваш да го управляваш добре, пак няма да успееш. Така че тези две неща трябва да вървят ръка за ръка. И една от най-големите финансови тайни за успех е точно това да си планираш месеца, т.е. да си направиш бюджет, да се придържаш към него и да следваш отчета какво, къде отива като пари. Отново повечето хора не живеят по този начин. Затова стига до момента, в който казват, че в края на месеца са останали, в края на парите е останало много месец. Парите свършиха пък месеца, има още колко. И за всички, които сме женени, това означава, че преди да започне месеца, сядаме с съпругата и съпруга, нали? Сядат двойката, слагат децата да спят, изгасваме телевизора, махаме мобилните телефони и планираме как ще изразходим парите си в този месец. Приятели, едни от най-
честите причини за проблеми в браковете и за караници са финансите. Финансите и секса са двете области, които най-често предизвикват проблеми в брака. Разбирате ли, че това, което ви даваме и това, което ако го направите, вие ще си избегнете толкова много напрежение и проблеми във вашите взаимоотношения. И неприятни разговора. Така, Нори, айде ти поема от тук нататък. Сега ще те този микрофон ще дам. Аз ще отворя тук таблицата и Нори ще ви обясни таблицата, която ние използваме. Сега, това няма да ми трябва. Искам само да ви кажа, че това е таблица, дори не е цялата таблица, която ние ползваме, защото нашата таблица е още по-сложна. Но за тези от вас, които изобщо не ползват такива неща, решихме да започнем от възможно най-простото, което може, за да не ви оплашим. Защото ако ви покажем една голяма таблица, ще кажете, това не е за мен. Но ще започнем от най-простото. Може да не ползвате нашата система. Има хора, които казват, аз имам тефтер, в който записвам всичко, което получавам, всичко, което давам, бюджета. Ако си имаш твоя система, чудесно използвай твоята система. Искаме да ви покажем нашата система как работи. Аз също така говорих с Мими и Жоро, които са също финансисти. Те също имат своя система. Ако някой от вас има нужда от помощ, и примерно тази система му хареса и каже, окей, искам да използвам, просто имам нужда да променя някои неща, може да отидете спокойно при тях и те ще ви помогнат как вие да си организирате. Безплатно ще ви го направят хора. Затова се плаща пари при финансов консултант да отидеш. Но ще седне, значи почерпете ги една вечеря, отидете на ресторант или едно кафе. Разбира се, те ви отделят от времето си. Ще кажете, заповядай на кафе, аз ще го платя, отидете на хубаво място, там ще отворите лаптопа и те ще ви помогнат да си изградите системата, чрез която да работите. Разбирате ли колко искаме в тая църква, не просто да кажем, трябва да правим еди какво си, искаме да ви дадем инструментите в ръцете да го направите. Искаме да можете, като излезете от тук, да знаете как да го направите. И знаем, че ситуацията на всеки е различна. Сега ще видите, примерно, в нашата таблица има едни неща, във вашата таблица може да има други неща. В зависимост от работа, какво правите, какви разходи. И те ще могат да си я направите специфично за вас. Също така има приложения. Аз се опитах, но нямах време да ги проуча. Търсих на български приложения, които на телефона може да си инсталирате, но все още не съм ги разузнал, не знам колко добре работят, но ако искате, можете и приложения да работите. Намерете нещо, което работи за вас, но да знаете какво сте си планували, какви пари имате, къде отиват парите и колко пари ви остават. И да можете да управлявате парите си в живота. Така че, Нори, ти си от тук нататък. Здравейте от мен. Много се вълнувам да говоря по тази тема, като финансист. Това е тема, която се радвам, че още от самото начало на брака ни с Дани имахме пълно единство. Аз като несемейна тогава си имах своята таблица и си имах система, в която знаех колко получавам, за какво давам и колко ми остават накрая. Можех да си предвиждам разходи, кога мога да направя, нали, ако говорим за по-големи разходи, пътувания, мога ли да си позволя, ако искам определено нещо, след колко време мога да си го позволя на база на принципа, който Дани каза с спестяването. И за мен беше много приятно, когато още от времето, в което си бяхме просто така в по-романтична връзка, стана ясно, че той също следва такива принципи и обединихме сили, направихме една таблица и наистина от първия ден на нашия брак, от първият момент, в който започнахме да имаме приходи заедно като семейство, ние спазвахме тези принципи и те наистина работят. Да, коства ни време, защото трябва да седнем и да се стиковаме всичката информация. Тоест таблицата е една, ние сме двама и двамата имаме портфейли и отделно харчим. Съответно, трябва в определен период да се съгласим, че сядаме. Примерно, дали ще един... Това е различно за всяко семейство. Някои предпочитат всеки ден да си записват какво са изразходили през деня, други предпочитат един път в седмицата или няколко пъти през седмицата или на два пъти в месеца. Това е абсолютно индивидуално и зависи от вас самите. Но най-важният принцип, за който ви насърчаваме, да знаете всеки лев къде отива. Как може да се случи това? Ами това, което ние правим, в началото на мен, искам да си признаем, беше много трудно, но се свиква, искаме си касови бележки.
ние по право трябва да получаваме при всяка една покупка касова бележка. Някой може да се каже, да, то е малка сума, тук е 4 лева, там 5 лева, сега касова бележка. Добре, обаче сметнете го, ако по 5 лева 8 пъти пропуснете да се запишете, това са 40 лева. Изведнъж едни 40 лева са изчезнали и сядате да си правите отчета, къде са тия 40 лева? Ей, не знам. И как не знаеш, за какво са изхарчени? Това създава допълнително напрежение. Или ако не искате и не се чувствате комфортно всеки път да вземете така касова бележка. Другото, което може да направите, е да си запишете. Ние си имаме бележки в телефона, кой както предпочита, ако искате и на хартия, може да го направите, но се записвате. Примерно, в зеленчуци 3 лева, 2,80 или там колкото сте дали, няма значение. Всеки си има негова система, по която да го води. Така, това, което виждаме... аз ще имам ли показал? Ще ми трябва нещо вълшебно, с което ще ви показвам. Какво правя с ним? Натискам ли? Ето, свети. Само, че въпрос е дали ще уча. Така. Сега, всички виждат ли или преча на някого? Аз ще си взема и телефона. Защото ние направихме един примерен модел. Така, виждаме, че това е нашият бюджет. Примерно, сега сме 31-ви, нали? Ако искаш ова малко насам, за да може да се осветено от прожекторите. 31-ви... Може да се дръпнеш стойката. Може да се дръпнеш стойката, да си сложиш телефона на нея. Така. И днес... сядаме и започваме да правим нашият примерен бюджет. Виждате, тук горе пише бюджет. Месецът е четвърти, т.е. ще планираме април месец. Приходът, който очакваме, го записваме в полето, което е приход. Ето тук записваме, примерно, едно семейство, един я взема 800 лева, другия 600 или един човек взема 1400 лева. Пишем примерна сума 1400 лева. Виждате, че в момента, в който записваме 1400 лева, в полето отдолу, в десятък, автоматично таблицата изчислява колко е нашия десятък. Тези 10%. В случая това са 140 лева. След което на следващия ред, ето тук, ние сме се определили една допълнителна сума, която е наречена дарение за хора. Това е процент, той е абсолютно по желание и абсолютно по убеждение на всеки един и като стойност и дали да присъства в такъв бюджет. Ако искаш, но в само нашия обясни... случай това са 6% в таблицата, които сме записали. Ако искаш само да обясниш за твърдите разходи и защо тези са отдолу. Направо да обясним самата таблица. Да, добре. Да я попълним. Така, значи виждаме фиксирани месечни доходи, пише тук. Разходи. Така, където пише фиксирани месечни разходи са посочени десятък, дарение за хора, гориво, сметки, всички тези, които са изброени до друго. Какво означава това? Че ние имаме почти едни и същи разходи всеки месец, които даваме за гориво, за сметки, за кола, за такса за вход, в случая, тренировки, спестявания. Това са си определени графи, които всеки може да променя. Но те са едни и същи сравнително. И затова ние сега ще ги планираме, защото знаем, че долу-горе се движим в едни и същи рамки. Няма да има чак толкова голяма разлика в сметките ни за ток, вода, гориво, за колата. В случая записваме в полето гориво, че ние се определяме всеки месец да нямаме повече от 80 лева разход за гориво. Тоест, какво означава това? Ако този месец имаме разход за гориво, примерно 50 лева, другите 30 лева ще ни останат. Вие ще видите след малко, когато запишем в отчета колко действително сме изразходили, те ще останат. Тези 30 лева ние избираме какво да ги направим. Дали да си ги оставим за другия месец или за последващ месец за гориво или да ги сложим в спестявания. Само да добавя, че тук където е бюджет си планираме какви пари къде да дадем, а тук в отчета, нанасяйки колко пари сме дали, всъщност ще можем да сравняваме дали се движим по бюджет или сме се отклонили от бюджета. Т.е.
Тоест бюджета и отчета са едно до друго, за да можем да ги сравняваме в месеца и постоянно да сме наясно дали сме в бюджета или сме прехвърлили бюджета. Това е един вид е рамката. Ние няма как да излезем от тази рамка. Бюджета е нашата рамка. Повече не можем. Ако този месец, примерно, трябва да направим 90 лева разход за гориво, ние ще кажем, няма да мога, ще го предвидя за друг месец да отида. Тоест, ако имаме някакво извънредно пътуване. 80 лева е нашата рамка. Така го разбираме. Бюджета е рамката. Повече от това не можем да изразходим за този месец. И се съгласяваме като семейство, че повече от тази сума няма да изразходим, освен ако от преден месец съответно не са ни останали някакви пари. Или пък ако е нещо много важно, трябва да намерим от какви други пера да спестим пари и оттам да ги преместим към гориво. Като пера е от какви други разходи да се лишим, за да прехвърлим, защото е важно да имаме в случая гориво за определеното пътуване. И всъщност това ни дава една много реална картина какво можем и какво не можем да си позволим. И ще сме наясно в този месец какво можем да направим и какво не можем да направим. И ако искаме да направим нещо, откъде да вземем парите, за да го направим. В сметки записваме 200 лева. Примерно 200 лева е рамката. Като всички знаете, в летните месеци разходите са малко по-ниски, в зимните са по-високи. Тук отново вие може да прецените дали тази сума, която през летните месеци ви остава, да речем, ако е 140 лева и ви остават по 60 лева в летните месеци, дали да си ги запазите за зимните месеци. Тогава няма да ви идва на горнище, че сметките ви са по-високи. Кола записваме в случая 20 лева. Това, за какво е това поле? Ами, примерно, в рамките на една година за 12 месеца ще имаме 240 лева, с които, от която сума ще можем да покриваме всякакви непредвидени разходи, свързани с колата. Включително да си помагаме и за плащане на на всякакви данъци, такси и така нататък. Всичко, което винетки, всичко, което може да изникне като допълнителен разход по колата. Като това е една пак рамка, която ние се слагаме. Такса вход, примерно в тези, които живеят в апартаменти, знаете, че си има такса вход, която е за почистване на входа, примерно 5 лева. Тренировки. Решавате, че искате всеки месец да ходите на фитнес, да спортувате или някакъв друг вид спорт, или децата ви да ходят на спорт. Примерно в случая пишем 30 лева. Спестявания. Залагаме и се съгласяваме в началото на месеца, целим се, че искаме примерно да спестим 100 лева. Друго. Решаваме, че искаме да отидем на почивка след една година и тази почивка примерно ще струва колко да е? 600 лева. Примерно. Това означава, че за да съберем за една година 600 лева, ние трябва да спестяваме по колко на месец? Това са 12 месеца по 50 лева на месец. Тоест, пишем си 50 лева. И тези пари се отделят. Накрая, ние, планирайки след една година какво искаме да постигнем, нали, може да е, примерно, да искате да си купите нещо, което е малко по-скъпо. Обаче не искате наведнъж да давате цялата сума пари, не ви е възможно. Ми ще заделяте, примерно, решавате, че след една година ще направите този разход и го разделяте на 12 месеца и решавате каква ще е тази сума в полето друго. По този начин виждате общо фиксирани разходи, ето тук, в това поле. До момента имаме 709 лева, които са с разход, т.е. те ще излязат от нашите сметки. Остатъка след фиксираните разходи е разликата от нашият приход, 1400 лева, минус тези разходи, които сме фиксирали всеки месец, т.е. ние ще разполагаме с 691 лев. Това е остатъка. А текущият остатък е сумата, която вече ще намаляваме с другите разходи. Храна, дарения в църква и така нататък. В случая, примерно, решаваме, че ще заложим за храна 400 лева. Пак е избирателно. Решаваме, че ще даваме в църквата допълнително 30 лева на месец. Децата ни в група, когато са примерно, пак всичко това са примерни разходи. Ние имаме 3 деца, по 1 левче, 4 седмица, 12 лева. Хайде да пишем 12 лева в случая. Памперси, ако имате деца, имат памперси, нали, правите разходи за памперси, в случая 15 лева. Ако има примерно едно дете, един пакет. Едно дете, един пакет памперси. Зависи хайде, на колко е, зависи едно, на колко години е. Да, зависи на колко години е. Ще ги учим по-раничко, така на, да се отучват от памперси. По-рядко да ходят. По-рядко, да.
А, така, едно гърне и сме готови. Така, примерно, решавате ме, че този месец за козметика 15 лева ще отделим. Дошло е време да отидем на фризьор. 20 лева, примерно. Решили сме, че този месец имаме нужда да си купим определена дреха. 40 лева, пишем. Решили сме, че този месец можем да си позволим да излезем на заведение или като семейство, или по-самостоятелно, или за кафета, пак се го изчислявам, примерно 50 лева. Това ни е бюджета, повече от това не може. Дали ще излезем и ще ги изхарчим на един път, или ще ги харчим по-малко на няколко пъти, това е пак личен избор. И сега отиваме в полето отчет. Само да покажем, че тук, когато вкарваме тези разходи, да. Тук намалява текущия остатък. Ето, виждате ли, текущият остатък е 109. Тоест, още днес, планирайки си април месец, ние знаем, че след като направим всичките тези разходи, накрая ще ни останат само едни 109 лева. Тоест, това е максимума. Ние не можем да излезем извън тези 109 лева като непредвидени разходи. Но ще имаме спестени, ще сме си покрили всички сметки, ще имаме храна, ще сме излизали, ще сме се облякли, ще сме тренирали и всичко друго. Но ние го виждаме нагледно като разход и като рамка. Тоест, повече от тия 109 лева ние няма да имаме до края на март месец, до края на април месец. Какво правим, как разходваме това е рамката и повече от тази сума няма да имаме. Накрая, ако се окаже, че сме изпълнили точно така, както сме го планирали, т.е. сме следвали цялата тази рамка от разходи, ние можем тези 109 лева, ако не ни излязат никакви непредвидени разходи, можем да си ги заделим и да си ги спестим. Т.е. ние сме наясно, целим се, сега ще успеем ли тия 109 лева да ги задържим или няма да ги задържим. Ние не сме, ами каквото дойде, ми на края на месеца ще видим каквото има в портфела, защото като има в портфела, винаги вадим и даваме. Винаги си казваме, ми айде, още и ще покрием този разход и другия разход, но така сме много по-внимателни за това къде отиват парите ни. И в случая в полето отчет, това са реалните разходи, които ние извършваме. Т.е. в бюджета поставихме рамката. Днес се съгласяваме като семейство, това е рамката. Започва месеца и нанасаме съответно твърдите тези, които са като приход, 1400 лева, съответно отделяме си тези суми. Оказва се обаче, че горивото ни в края на месеца е 50 лева. Цял месец 50 лева. Те е 30 лева, какво правим с тях? Решаваме, или ще ги спестим, или ще ги преместим за другия месец към гориво. Тоест ще имаме другия месец вместо 80, 110 лева. Ние много често правим така и когато се наложи след време да пътуваме извън града и ни трябва повече пари, вече имаме натрупани пари в гориво и не се чудим откъде ще дойдат парите, имаме готови пари, с които може да пътуваме. Примерно, ако ни предстои по-дълго пътуване, разходът там е по-голям и няма да ни затормози толкова много, защото по 20, по 30 лева, тъй като остават и се натрупват, ако не пътуваш толкова често. Нали, това са пак примерни суми. Колкото по-голям е прихода, толкова по-добре можем да менажираме с по-голяма сума. Колкото е по-малък, трябва да сме много по-внимателни. Така, оказва се, че сметките ни този месец са 140 лева, т.е. имаме едни 60 лева, които са останали. За колата твърдо ние сме решили, отделяме ги. Входа той си е твърд, тренировките те са твърди, спестяванията сме решили твърдо 50, 100 лева. Това другото нещо, за което се целим след една година да направим разход, ние си го заделяме 50 лева. И накрая какво се установява, че ние сме фиксираните на разходи са общо 619 лева. Или виждате, че има една разлика от 709 до 619 лева, която вече ние решаваме къде ще разпределим. Към спестявания или по съответните пера ще преместим за другият месец. Остатък след фиксирани разходи показва с каква сума сме, 781 лев. В случая ще имаме повече да боравим, ако решим да ги пуснем към месечните разходи, т.е. да покриваме някакви месечни разходи, а не да ги задържаме по направление гориво, направление сметки или спестявания. И храната, примерно, реално започваме да си пишем. Първия ден имаме 10 лева, примерно напиши 10 лева. На втория ден имаме 4 лева, примерно. Пишем 14, добавяме ги. На третия ден сме направили 60 лева сметка. 74 става. И вижте, като се променя
зеленото над него как парите намаляват. Тоест, горе, ето това зелено. Направено автоматично да ви го изчислява и винаги, когато искате да погледнете колко пари ни остава до края на месеца, отваряте отчета и виждате реално колко пари имате до края на месеца. Да. Съответно, дарение в църква по същия начин може да към момента, към примерно 20-то число от месеца, 20 лева сте дали до момента. За група дали сте 8 лева до момента или там 9, както ти ги пишеш. Памперси купили сте ги още в началото на месеца, те са заминали 15, козметиката, 7 сте дали от нея в момента. Фризьора, примерно, все още не сте отишли, предстои ви към края на месеца, там нищо не пишем. Дрехите, все още не сте си ги купили. Хранене навън, излезли сте, 25 лева примерно сте дали до момента, ако сте, да речем, към средата на месеца или която и да е дата. И сега, примерно, на някое си число от месеца, какво виждаме? Ние виждаме, че текущият ни остатък е 631 лев. Какво означава това? Че когато си отворим портфел или където си съхраняваме парите в банкова сметка, ние трябва да разполагаме с 631 лев. И си ги засичаме. Така ли е, не е ли така? Затова и когато въвеждаме разходите, които сме направили, ние правим това засичане. И понякога може да се окаже, че сме забравили да въведем някой разход, който сме направили. Това е много важно, затова е много важно да си ги записваме. Мъжете не винаги имат търпението да записват този вид разходи, но горещо ви насърчавам в името на вашият финансов успех, в името на вашият финансов мир в семейството, струва си. Наистина се струва. Защото верния в малкото е верен и в многото. Ако сте верни в 4-те лева, ще сте верни и в 400-те лева и ще сте верни и в 4-те хиляди лева. Няма как Бог да ни повери нещо голямо, ако ние не се научим в малките сметки да ги водим. И представете си, ако сега говорим за тези малки суми, ами ако тук, примерно, вашия доход е 10 000 лева, някой ще каже, вау, да, това е напълно възможна сума, защо да не мечтаем и да не искаме и да не очакваме Бог да ни благослови с големи суми. Има хора в България, които съвсем свободно имат такъв доход. И това е нормално, не трябва да го гледаме като нещо ненормално. Но как ще управлява тогава тия 10 000 или 14 000? Сега са 1400 и си казваш 4 лева, ама там ще са 14 000. Сумите съвсем ще се променят. Отговорността става много по-голяма. Ако човек е стиснат в малкото и не се научи да спестява, не се научи да дава, няма и в голямото да го направи, защото тогава ще каже, о, сумата е много голяма. Когато е малко, ще каже, оф, аз почти нямам пък как да дам. Разбирате, това е проблем на сърцето. Тоест, верността идва вътре първо от сърцето ни. А само да кажа, искаме да направим нещата много малко по-свободно, така че видях, че има въпроси. Ако имате въпроси, да, ще ни ги зададете сега. Да ги, защото искаме наистина да може да ви помогнем и да си отговорите на въпросите. Аз само да ви кажа, че аз лично се старая, не винаги успявам да го направя, но всеки ден, когато се прибера, каквото съм купил, веднага да го вкарвам в таблицата. Защото когато го правя така редовно, почти никога не пропускам да вкарвам нещо и накрая парите ни излизат. Обаче, когато пропуснем, примерно, минава една седмица и тогава вляза да ги вкарам и после малко става една бъркотия. Забравяме. Наистина, да, забравяме. И се объркваме. И тогава пък и повече време губим. И се чудим къде са отишли точно, по кое направление. Друг принцип, който следваме, е, че никога не пишем стотинки. Тоест, за примерно, ако съм дал 29,50, пиша си 30. Да. И третото, което следваме като принцип, е, когато планираме тези твърди разходи, винаги слагаме малко повече. Да кажем, ако по принцип знам, че използвам 60-70 лева гориво, слагам си 80, защото това ми дава някаква свобода и някакво спокойствие. А и накрая може да имаш повече спестени, да, или да оставам повече за другия път, защото няма. Когато не са ни на разположение в този текущ остатък тук полето, забравяме за тях. Те са настрани. И само отдолу да им покажа. И най-долу имаме поле спестявания. Тук са всички пари, които имаме в момента, примерно в брой си пишем, пари в банката си пишат, на децата, деца, рождени дни и така нататък. Тук може да си ги изброите по имена, децата, кое дете, колко парички има спестени. Ние ги учим от малки да си събират пари, да се целят към нещо, което да си купят, а не безразборно, по 4, по 5, по 10 лева, тук-там да си купуват някакви играчки, които са абсолютно безсмислени, а наистина имат някаква по-голяма цел. Да, има време и за такива малки играчки, но се оказва, че често бабите и дядовците посрещат тази нужда на малките играчки. Така, тук в полето спестявания вече вие си въвеждате сумите, които имате спестени в брой, в банка, на деца.
Добре, нека да ги благословим и да приключим. Ще се молиш ли за всички? Боже, благодарим Ти за това време, което имахме заедно, за всичко това, което успяхме да дискутираме. Вярваме, че Ти си ни поставил да бъдем настойници, както казваш в Словото Си и в финансовата област. Затова Те молим, давай ни мъдрост, как да управляваме това, което си ни поверил, как да го разрастваме, как да го преумножаваме, така че да бъдем онези канали за благословение, които Ти искаш да бъдем. Нека да бъдем щедри в сърцата си, нека да бъдем щедри в действията си и нека наистина да отразяваме Твоята слава и величие, защото Ти си небесният Бог и ние сме Твои деца. Обичаме Те, Боже. Амин.